Начало на това видео е свързано конкретно с дихателните упражнения, които правих по време на този пост. Всъщност какво се случи? Направих 7-дневен пост. Тази сутрин ми беше вече 8-я ден, начало на 8-я ден и запих по-скоро. Но всъщност какво се случи? Малко преди поста да го започна, се запознах с едни хора, които един човек специално ми даде насока за едни упражнения, които се оказах от една руска литература. След това, като почнах да ги проучвам упражненията, се оказаха, че основата на тези упражнения са всъщност свързани с Рудолф Штайнер. Малко по-различни са, нали, но аз правих не точно те на Рудолф Штайнер, нали, от тази руска литература. Но идеята каква е? От момента, в който взех да ги правя тези упражнения, някъде към 3-4 ден, аз направо все едно някаква експлозия се случи в мен от енергия. Не знам как се случи това нещо, тъй като началото на поста, значи пост нулеви ми ден, как го наричам, деня преди да започна поста, реших да отида на спа. Там се плациках, топлих се, къпах се, забавлявах се, пих само вода, обаче в края на деня вече ми се прияде, т.е. след спад организма много се изтощава. Ядох там най-различни плодове. В един момент вечерта вече бях зверски гладен, ама зверски, наистина, какво се нарича. Почнах да ям, опитвах най-различни неща, накрая се наядох с кашкавал и хляб. Просто това беше неизбежно. Нали, все пак идеята беше да е още такъв по-лек предния ден, а също се оказа, че тялото си казва какво иска и как да влезе в пост. Дадох му го и така, няколко часа по-късно, като ми се изпразни стомаха вече, като се смя храната, си взех едно очистително, то е едно сладко. И на следващия ден цял ден ходих до туалетна, беше много приятно, изпразни ми се стомаха. Не на 100%, разбира се, то само от едно сладко не може. Забелязал съм, че след това трябва да си направя и примерно почистване с чай сена или пък шанка прах шамана, да може наистина на 100% да се изчисти целият стомашно-шеен тракт. Но стигна само до сладкото. И така започнах на следващия ден вече сухия пост. Честно казано, беше ми много приятно, нали, влизането в поста, но си бях изморен от работа и първите 3 дни спях по 17 часа. Като станах третия ден, вече, нали, още първия ден, като ставах нали, след тези 17 часа, аз си бях един такъв, всичко ми тежи, главата ми е замаяна, почват едни процеси да се случват, нали, очистителни и те изпаренията, то не е хич приятно. На втория ден същата работа, викам, леле, този пост няма да от най-леките. Третия ден също ставам и се сещам за упражненията. И преди да си легна, сядам на стола, правя тези дихателни упражнения, 7 минути, те какво представляват? 5 секунди човек вдишва, 5 секунди задържа, 10 секунди издиша и след това задържа колкото може. И така продължение на 7 минути. Примерно първия път издържах 15 секунди. Имах случаи, когато си правях подготовка преди това, съм издържал до 1 минута. Само веднъж. До 40 секунди съм издържал, но основно съм издържал между 20 и 30 секунди. Но в момента, в който станах от стола, аз усетих лек така, много по-леки че се чувствах, но си казах, че това няма как. Просто съм се наспал хубаво, не му обърна внимание. Но лягам си и сутринта ставам, още със ставането тялото далеч не ми тежеше толкова, колкото предния ден. И главата не ми беше така замаяна. Тотално различно. Аз изследвам тези постове доста време насам, нали, като започне един такъв неприятен цикъл, той си кара до края. Но в този момент това нещо ми направи сериозно впечатление, скочих една от леглото, седнах пак на стола, направих си пак дихателните упражнения и скочих от стола, все едно бях изпил едно кафенекс, който тя ми вярва. Но тук се случи нещо. Нещата продължиха все към по-добре. На ден ги правя по 3 пъти и още на четвъртия ден си ги направих, нали, още 2 пъти. Аз направо вече излязох навънка, влязох в оранжерията, 3 часа чистих, преправях кивита,
товарих в колата, след това ходих на пазар да ги продавам. Направо ми дойде толкова много енергия. Върнах се, спах малко вече. Следващите вечери съм спал по 2-3 часа, едната даже и половин, един час дали спах. Да, на последващия ден пак продължавам да си ги правя, нали, по 3 пъти упражненията. Толкова сила ми дойде, че отидох да монтирам една оранжерия. Почнах да я боядисвам, чистя там железата с грундове разни. Цял ден се занимавах. Това хич не беше работа. След това по колата оправях някакви неща. Между това беше седмия. Седмия ден, да, вчера. Дет си дах най-много зор. А, така, продължи поста, много интересно. Наистина до края на седмия ден си има прекрасно сила. Най-неприятно ми беше вечерите. Вечерите някакво едно такова. Изсъхваше ми вече устата и нали, пие ми се вече нещо. Усещам някакви вкусове на портокал. А всъщност трябва да отбележа също, като правех това упражнение за дишането, след края на упражнението ми се появяваше слюнка в устата. Просто самата уста се ослюнчаваше. Ставаше една такава водничка, приятна, не е както на всеки сух полза, ти е супер сух. И след това аз с толкова хора се видях, толкова много разговори проведох, направо това на предни постове, ако го бях направил и сега без това упражнение за дишане, аз изобщо нямаше да издържа, то направо стата ще да ми пресъхне 100 пъти. Така че видях много плюсове от това упражнение. Пак ще го повторя. За 5 секунди вдишваш, за 5 секунди издържаш, за 10 секунди издишаш и след това задържаш колкото можеш. Така този цикъл се повтаря 7 минути. Хубаво е това нещо да се прави 21 дни. Аз днес продължавам. Между другото, сега да отбележа нещо друго. Когато захранвам, запивам по-скоро, нали, както тази сутрин си бях подготвил вода и всякакви там други неща, преди да се кача, преди да изляза навън, аз навън обичам да запивам, аз си правя такава инхалация. Слагам един-два пръста вода в тенджерата, завира и почвам да дишам парата. По този начин всичко тук ми умеква, размеква и почвам да изхрачвам някакви неща, които не има там място. Много приятно почиства тази инхалация. Обаче, тази сутрин, като я направих, някакси ми падна енергията. Не се чувствах толкова приятно, както нали, преди нея. Хем след ставане. Обикновено като станеш, ако се раздвижиш, малко си така по-заспал. Така, преди да изляза, сядам на стола, пак правя си упражнението дихателното и штрах с пръст, аз пак се чувствам приятно. Върна ми се енергията. Натоварих 6 кг раница на гърба си, по един баир тук нагоре, даже имах сила да се изкача без проблем. И така започна деня. Казах всичко, което трябваше, стана доста дълго клипче, но това е важна информация. В тези 21 дни ще следим това нещо и пак ще апдейтвам.